Заедно сме от 11 месеца и 6 дни. Заедно сме от 11 месеца вече. От нас двамата, мисля, че аз съм по-романтичната. От двамата съм аз по-романтичен, просто тя още не го разбрала. Първа казах обичам те, аз. Няма първи казал обичам те, казахме си го едновременно. Аз съм по-добра в изненадите 100%. По-добре в знаете съм тя. На телефона си в момента поръчвам от takeaway.com пица, за да го изненадам за деня на влюбените. Какво правя на телефона си? Поръчвам изискана вечеря от takeaway.com, за да изненадам за деня на влюбените. Докато чакам храната да пристигне, ще му напиша кратко писмо, в което му благодаря, че винаги е до мен. И докато чакам храната от takeaway.com да пристигне, ще сложа свещи, за да бъде още по-романтична вечерта.